Господ мой и спасение мое, да живеем всякога под закрила Божия, безопасност при Него е моята душа, далече че се страха, сърце царува мира, що над мен е Божия ръка. Ще спасите от вражи стрели, ще държите прегръдката си, под крилата буди безопасност си, милостта му на теб нежно бди. Да живеем всякога под закрила Божия, безопасност при Него е моята душа, далече че без страха, сърце царува мира, що над мен е Божията ръка. Не ще плаша нощни тъми, ни скръвност, нито болести, хиляди ще падат от двете страни, но те нищо не ще повреди. Да живеем всякога под закрила Божия, безопасност при Него е моята душа, далече че без страха, сърце царува мира, що над мен е Божията ръка. Ще изпрати за теб ангели, да не навърнеш нозете си, на ръце ще те носи, ще те крепи, през опасните и мрачни дни. Да живееш всякога под закрила Божия, безопасност при Него е моята душа, далече че без страха, сърце царува мира, що над мен е Божията ръка. Святе Небесен Татко, пред Тебе стоим Боже в този час. Благодарен се Боже Твоето Слово, че с което ти даваш образ, че ние сме Твои деца, Господи Боже. Защото в Яна 1:20 кажеш, ама някой ни приеха. Бог даде право църкът Божи чеда. Да, Боже, с нашия баща ние сме Твои деца. Ако в този свят, Господи Боже, всичко отива към край, всичко отива към разруха, виждаме войните между Израел и Палестина, сега и Иран, Ливан, Америка, всичко може да се говори, че времето на края наближава. И днес всичко завърши, Господи Боже, цялата човешка история ще остане в миналото. Затова те моля, Господи Боже, при нашата благодарност за бъдещето, което е в Христа. Всичко това, което става Божията, е написано в Библията. И то стъпка в стъпка всичко да се може. Сам ти кажеш, има войни стъпи. Вземете седение, наводнение, бедствие, глад, мор, трусове, жълчение, заблуди. Всичко може да си даде място. И аз се моля така всичко в цялото време. Опазение в Тебе, Господи Боже. Никой от нас не желая нищо от този свят. Искаме повече от Тебе, святи Господи.
В Колосяни 3:9 апостол Павел казва: мислете се горното, а не земното. Дай се може. А в Коринтини апостол Павел пак в Коринтини казва така: ние, които гледаме на невидимите неща, а не на видимите съвременни, а не видимите вечни. Дай се може. С вяра живеем в Тебе и знаем, че може и ние, както вярваме, така живеем при Тебе. Ти каза на всеки човек: нека бъде според вярата. Нашата вяра е Господи в Тебе, че ние ще бъдем при Тебе за цялата вечност. Сам Ти, Господи, каза на своите ученици и апостоли, днес това словена към нас. Дома на отца ми има много обиталища и аз съм ви приготвя място. И като да прави място, ще да взема там, където съм аз да бъдете и Вие. Благодарим Ти, може тези човеци с това, което усилят в нас днес. Ти също, ако се може, Твое слово не се е променило, наистина Твоята ръка е скъсила да избави, да спасява. Нека времето, което има тази земя, да го използваме и да се може да Тебе там това. Да може и си повече хора да дойдат да чуят съвсем да се може. Всичко друго суета, ако се може. Каквото да няма тази земя, това суета може да се суетите като Соломон. Помогни ни, може, преминай през тази земя, да не пропиляваме времето си в тези неща, които не са ценни. Но по-скоро да бъдем добри наистина Твоя човек, ако се може. Просто словото може да каже, че всеки нека дойш. Тогава ще кажеш на своите: гладни бяхме на храните, жадни бяхме на пивите, в тъмница бях, в болница бях, но има посетите. И тогава ти запиташ: кога Господи гледахме? И ти ще им кажеш: тогава, когато се прави това да един от моите младите, не ме си го направили, ако се може. Това е много силно послание Божие. Наистина, нека да бъдем добри към хората, които погиват. Светеята много се може, как тяло пълнее. Виждаме хората родят показанието, виждаме така да изходи се да се може. Но че се бъде Бог, нека да бъдем добри Твой човек да се може. Чрез живота, който живеем, чрез залата, който живеем, да се показва този готвен да се може. Сега те моля при нашата хранение благодарност. Всичко за Тебе, Татко. Амин, Боже.